Здравейте на всички, аз съм NoTanks. Добре дошли в 10-ти епизод на Far Cry 5, Майк. Продължаваме напред към някакви мисии на някакво място. Тежко забъркани. Добре дошли на всички. Стримваме до тази дама. Съвсем спокойно се приближава към нас. Но чакате ли, ние трябва да говорим с някакви от нея вкъщи. Какво оставаме, мадам? Most folk take one look at Eden's Gate and turn the other way. The ones that don't get taught a hard lesson. My dad was one of the first to stand up to him. Anytime the Peggies showed up looking for trouble, Dad would hop in his big rig and chase him out of town. He loved that truck. Called it the Widowmaker. And those fuckers stole it from him a week before he passed. Shit. You really want to piss off the cult? Get the Widowmaker back. Prime. Show the cult we're not just gonna roll over. Zim Widowmaker, Mike. Something to cheer about. It's locked up under guard at a grain elevator east of here. But I think you're just the person for the job. Мисля, че ме спечелиха много стани си. Тя е спорима си. Майк. Тук имаме ли хеликоптер? Не. Отиваме да вземем някаква колица. За моята душица. Тамашини, 10-ти епизод на Far Cry. Стримерионе. Привет на всички зрители, които ни гледат на живо. Благодаря ви много, че сте тук. И нека да потънем. Петък вечер. Чил. Удряме една тупеница. И се качваме в колата. Само радио няма да има. Имаме километър и половина път. Чувствам, че ще лопнем и ставим си някакво готино в сил. Така че не ще мога да го пробваме. Естествено, не спазваме никакви пътища. Няма да е с тази кола. Всеки път забравям и реално на идване минах през същата река. Кой стреля, бе? Трябва ми някакво превозно средство обаче. Мецани? С какво ще се движиме, бе, моите момиче? Трябва да измислим някакво транспортно средство. Reach the Grand Elevator. Тук на пътя дали няма да има някакво? Ето ги е. Какво става? Аз потелям. Само радио не става. Deputy, I know there's a long way to go, but everything you do gives inspiration and hope to the resistance. I can hardly keep track of all the people showing up. Сейчас плеснем обаче на това. Не, само не се пласкаме на пъти съм, Майк. Е, това е, Майк. Дай му резко! Падълзите тук и по-удял. Ще внимаваме, бе. Много ясно, че ще внимаваме. Отиваме и ги пръскаме просто. Не съм с най-якото оръжие. Ще влезна по-отдалече. Ще ги направим. Знаеш какво? Те са с някакви бухалки, аз ако находа там с някакви автоматични оръжия, те ще зяпнат. То се отдърси от тия пари. За съжаление.
Също няма мога. Не, никой не искам да ме вижда. Добре, ние трябва да влеземе тук. На нас реално не ни трябва изобщо да се биеме с тия. Някой е. Въпросът е. Трябва ни ключ. Няма да стане майка. Те имат и някакъв вукли, бе. От всякъде, ако минеме, трябва ключ. Добре. Има ли как се качи, бе? Да. От тук мога слезне, бе. Но няма ли... А, има. Качваме се в една къща. И оттам... Това зомби ли? Ей, пръскам ги! Good VIP killed motherfuckers! Взема ли RPG-то тук и да поудея? Кошери бакници. Умираме от буби ли, бе? Край. Тук има сейф. Какво става тук? Как да се качиме там? Са не умряха ли някакви пчели тука? Ирвина? Кой скил ни трябва? За да влаквам. Ние приемаме само 5 точки. Нищо. Опа. 6 точки ми трябва. Е, това е. Още една точка. Oh.
Ne. Тук си има цяла пътека за качване ли бе, батенци? Какво става тук? Взехме някакъв бонус. Скевенджер. А, какво си налокнахме? Експорта се тръща, но тръх не знам. Добре. Файнали! Се отиваме вътре. След 6 дни. Тук има ли лоши? Майко, мисля, че заслужаваше машини. Тук чупа крак. Айде, батенци. Палиме моторите. Само спира това работа. Ай, да виж го бебето, бе. Той е стрелял, бе. Викам как да слезе на стрел. Той е стрелял, бе. Ооо! Три точки. Готове ли сте да локне, бе? Сейфовете, батенци. Така, още три точки ли? Ама подайте точките там, бе, не ви бави, бе. Бам, бам, бам! Чао, виждаме да си. Увеличи толкова това. Не беше ли? Не беше ли много по-малко? Ами... Това е просто... Продължаваме напред, просто ги пръсвам. Просто трябва да им пръскаме глави. Не мога да го обръщам, какво трябва, какво правим? Какво правим? Никога не съм карал такова нещо и нямам представа, доколкото вземат много скорост. Бам! 5 от 9. Всичко е наред още 100 метра. 100 метра, майка! Остава точно 3. Бам, бам! Бам, бам! Много ме обстрел от вече. Това е пръв да пръска. Бам, бам, бам! Изи е свърт, бе, майка. С една ръка го прави. Леко, кравите! Кравите, мирно! Айде, скоро пред бърко, мой! Искам зрите. Не! Само няма да излизам. О, това се издрива по-рано, защото аз очаквам да се издрива по-рано. Запалиха ми сега щастие, обаче всичко е точно. Къде трябва да го закарам? Макараме резко! Машина, между другото, извинявам се, не мога да следя чата. Особено като карам това бебче, но... Поздрави, поздрави всичко. Половин километър съм прибрал видеометъра. Собствено.
Предполагам, че ни го локат. Вижте ли тук колко каса, че по-съдно. Друго е, нали? I'd stand out here every time he came back. Just like this, waving him home. You definitely got the grit to handle her, and more importantly, you got the heart. My dad would have liked you. If you ever need to use the Widowmaker, you don't even gotta ask. In the meantime, I'll keep my ear to the ground. If I hear anything that's worth your while, I'll let you know. Merci, merci. Thanks again, deputy. No problem. Не се притеснявай. Не искам да ме напрежа. Widowmaker е готов батон. Чакай да го видим. Вижте го. Locked in shops, а? Готине, готине, готине. Аз обичам тази комбинация от цветове. John is fucking determined to sink his hooks into you, deputy. Now I know you got out by the skin of your teeth last time, but don't underestimate this bastard. Shiggy Brisbane. Can't see nothing up here. Със някакви секунди просто съм. И това беше на Hunted всъщност. Тук всичко изглежда чил. Влизаме вътре. Поставам, deputy. There's some news I need to share with you. Слушам те. I need your help again. The folks you saved at Woodson's farm told me that the cult has a defector. Яко да мога да яхме на чоп. Поставам. Поставам! Чай, че гледам чат, тук и става скандал. Какво става, приятели? Time will heal these wounds. Deputy, I've got a big problem on my hands. I'm gonna strafe these sinners. Трябва ми някакво друго оръжие, батенци. Това сме безполезни направо. С плесници ще убием сега. Няма проблем. Deputy, there's some news I need to share with you. Oh, no shit, bro. Please, listen. The folks you saved at Woodson's farm told me that the cult had... on his way! Просто, чакай! Чакай! Дръсе! Тихо! Мецани! Трябва ми друго оръжие, няма да стане с това. Това е много яко, бе. Аз това мога си окупа. И ми трябва да си окупа. Трябва да си окупа това машина. О, 1300. Тук олекнахме с... Тя оптиката е по-голяма от това, бе, батенце. Thanks a million. Я чек.
Ceea ce se zăbăvlea am nouă, îți dau. Ce este? Iarăși câte ai nouă zăbăvă. Finally starting to feel like home. Știu cât fac. Nu uiți când îți trebuie asta. Male cocu e iaco. Cât o prezărește, e neacva cravă. As I was saying, the folks you saved at Woodson's farm told me that the cult has a defector. He sought refuge with the resistance at the Silver Lake Trailer Park, but I've been in the dark ever since. There's no telling when the Lord will lift the burden of the wounded off my shoulders. Go to the Silver Lake Trailer Park and make sure that young man is safe and sound. We need to be open to forgiveness. If not, we're no better than the cult. Добре, тук вече ми харесва неща. О, 2000 метра. Добре, чакайте. Кола. Отиваме до някаква колица, майка. Защо нямам хеликоптер? Трябва да се придвижим някак си. Остава супер много. Какво е такова? Чакай сега. Я се премести. Бам, брам, брам! Мечока иска да спечели втори се. Мирни! Това е много лошо и направо не знае къде се намира. Умираме като крава ли, бе? Нещо много взе да ми се дисперам, че се позаим. Чакайте ли, бе, защото аз мисля, че това е умиране, а тук само умиране не е. Take them to John. He's ready to hear their confession. Тежкото честно, че е хит. Тук не ти нещо ми се случва също. Това е делоката вързан. И нищо не виждам обаче. Сега вече виждам всичко. Това е някакъв много тежък психопат. Тук работата не е добра. Не, не е добре, бъд. Дай ми пистолет да ти пръсне глас. Were the first ones to teach me about the power of yes. One night, they took me into the kitchen and they threw me on the ground. And I experienced pain after pain after pain after pain. And when I didn't think I could take any more, I did. Something broke. Someone made pipe. Inside, I wasn't scared. I was clear. I looked up at them. I started to laugh. All I could say was, yes. I spent my entire life looking for more things to say yes to. I opened every hole in my body, and when those were filled, I created but it was Joseph who showed me just how selfish I was being. Always receiving, always seeking. The best gift isn't the one you get, it's the one you give. Giving takes courage. Courage.
to own your sin, to etch it onto your flesh and carry its burden. And when you have endured, when you have truly begun to atone, to cut it out like a cancer and display it for all to see. My God, that's courage. I'm going to teach you courage. Teach you how to say yes. So you can confront your weaknesses. Across an ocean of pain and emerge free. For only then can you truly begin to atone. So who wants to go first? Аз съм първи, бац. Yes! Yes! You're not gonna regret this. Нико четвъртата съм играл малко. Promise. Ти постана, бац. Now before we begin. Що си тук? I think it's only proper that Deputy Hudson goes back to her room. Confessions are meant to be private, after all. Here to take your life. I'm here to give it to you. I'm going to open you and pour your worst fears inside. And as you choke, your sins will reveal themselves. And only then will you truly understand the power of yes. No. I'll be right back. Какво става? Пак ли пръскам само, че тук? Ой, тук. Да, само. Що е само? Той има само един начин. Окей, окей. Чакай, бе, батко. Аз виж къде съм, къде ми е показал мисия. Тук само... Парашут. Да, вие ме послато. О, 10 неща, благодаря. Също да това ви трупа. Имаше друг, не? Не? Ще ви трупа. Само трупа няма ви. Аз не трябва депти Хъдсън. Ти си лафът някакво време, после мога да минем с това. Точно така, ма. Сори, я не виждаш, бъдец.
Zobacz, tutaj nie znam. Kiedy... Ticho. Ticho. Дали? Дали не взех челенджа? Три точки, майка. Ела тук за диванчето, бабица. Дали ги подпукаха? А? Майк! Харесва обаче така неща. Никво правя? Изчезва. Тихо. То що живи? Няма време, сега тук нека ще гръмне, това и ще се взривим като коледна ока. Изчезваме! Drive the sinner from this place. Let them run. Let them hide. For no matter where they go, God will guide us to them. Quiz. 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 Стигнаха ли? See? That is the power. Само имам изяжда в зомбите, бабица. Тук изчезвам с 600. Между другото, през цялото това време някакъв комар тук се опитва да му хапе и това, и това беше някакъв допълнителен квест. Но не ме охапа. Сега тук не става лошо. Но ясно, че сме си живи, бати. Добре, машини, мирахме най-накрая тази мисия. Това ще бъде всичко с този епизод на Far Cry 5. Често казано, ми се джитко още, но вече ми стана доста изморено, така че... We got a situation.
calling the Revelator is a goddamn... What's that? David. They're trying to take the road Chuck back. There's a resistance patrol sitting right in its path. They need help. You gotta hurry. Добре, добре. Но това е следващата мисия. Виждате, вече имаме следващата мисия, машини. Не се издържа вече. Не се издържа в Far Cry-чето, имаме Мецандре, имаме хиляда неща, лудницата е пълна. Но да, наистина, време е за лягане вече. Благодаря ви, че бяхте тук с мен в този епизод на Far Cry. Надявам се, че ви е харесало. Ако е така, може да цъкнете лайк, дизлайк. Разбира се, ако не ви е харесало. И се видим скоро в следващия епизод. Чао, чао от мен. Всичко най-хубаво, машини.